последния ден на консултациите с президента хоризонтите по съставянето на редовна власт остават мъгливи. Червени линии от всички партии. Така че какво не ви е ясно повече? Какво има да преговаряме ясно? Въпреки това ГЕРБ остава на позицията си и ще опитат с правителство на малцинството. По никакъв начин не желая никой от другите партии, особено подобни, да ни подкрепят. Защото ако не е партия, ако не е група, защото знам какво ще кажете, че някой ги напазарува, а стотинка няма да се даде за подобно нещо. А третите в парламента ще изчакат. Докато не бъдат изпълнени първи и втори мандат, няма никакъв смисъл да се обсъждат трети. И докато следващото редовно правителство остава в неизвестност, стана ясно друго. Бойко Борисов потвърди, думът му е охраняван от снайперисти. Преди около седмица хората, които се занимават с моята охрана, ме информираха, че има много сериозен сигнал от една от най-влиятелните служби в света за най-високата степен на заплаха. И коментира възможните източници на заплахите. Единственото, което мога да кажа за годините и от как си го обяснявам аз, е категоричната подкрепа за Украина. Но изрази притеснение от друго. Това, че вчера в две диаметрално противоположни медии излезе информация, че заплахата идва от Делян Пеевски. Всичко друго бях чул за Пеевски. Но това вече ми даде в повече. Оказа се обаче, че не само Борисов е охраняван, а и този, който разкри информацията за това. Това дали мен ме охранява жандармерия и какво, са обстоятелства, които мен не може да ме питате. И не мислете, че на мен ми е комфорт. А според Кирил Петков, цитирам, ако Бойко го пазят специални части заради Украина, аз трябва да живея в бункер. Хайде стига фалшиви новини, явно страхът му идва от някой в България. И попита кой.